благодарим ви. Ако е рекъл Господ, дай Боже да годи на пак, да се видиме и със здраве да се поздравиме. Колкото ли стар пората, толкова здраве в тази къща. Колкото пясък по морето, толкова звоним бъдете. Господ вътре ти е на пак. Амин! Амин! Живи и здрави, днес сте да се почерпите на печата. Боже, сите ми, дъжде, сите ми, дъжде, троса да роси, треба да ни те паум да пасе, паум да пасе, вера да пърда, но ми ги избира, но ми небески, но ми небески, небески да
ободрение на вас. Амин! Хайде, заповядайте да се почерпим. Да.
Заспало ми е детенце, заспало ми е детенце, подбял червен трен. Дафил подбял червен трен, дафил. Майка му голюле, майка му голюле, баща му гобу, деше баща му гобу. Стани, стани, детенце, стани, стани, детенце, да си видиш млад, лаза, да си видиш млад, лаза, дали лазар по-хубав, дали лазар по-хубав, или дете ху, баво, или дете ху, баво, на че е веднъж годинка. И то не е цял денес, и то не е цял денес, знае днеска до пладне, знае днеска до пладне. Обърни се, възви се, обърни се, възви се, че се Богу поклони, че се Богу поклони. Браво, браво! Браво! Билай мо мама за зелен венец, на венеца Лазар пъстри китки. На Венеца Лазаре пъстри китки, пъстри китки Лазаре босим поби. На Венеца Лазаре пъстри китки, пъстри китки Лазаре босим поби. Юна гледа Лазаре и се чуди, как да вземе Лазаре една китка. Юна гледа Лазаре и се чуди, как да вземе Лазаре една китка. Та се спусна Лазаре, пая грабна, пая грабна Лазаре, без да пита. Та се спусна Лазаре, пая грабна, пая грабна Лазаре, без да пита. Люто мома Лазаре, юнака оне, юнака оне Лазаре, да отиде. Юто мома Лазаре, юнака оне Лазаре, да отиде. Из градишта Лазаре и селата, и при мене Лазаре, пак да дойдеш. Из градишта Лазаре и селата, и при мене Лазаре, пак да дойдеш. Колкото ли става град, толкова здраве този замък, колкото пясък на морето, толкова е берке. Господ навътре, ние навънка. Амин! Браво!